Здравей! Здравейте! Какво избираш? 100 лева или безплатно да ти монтираме LED кружки от Ксенон и LED Center? По принцип, много бих се радвала да си направя маникюр, обаче много ме дразнят жълтите ми фарове. Така че ще избера LED кружките. Супер! Благодаря Ами ви. заповядай тогава да ти ги монтираме. Хайде! Първо, избираме подходящите кружки за автомобила. В случая това са кружки H7. Замерваме силата на старите кружки 1200 лукса. Изчакайте до края, за да видите колко по-силна светлина ще имаме. Отваряме капака, сваляме старите халогени и ги заменяме с новите LED кружки. Това вече е друго нещо. А ето и светлината от новите LED кружки. Почти 6 пъти повече светлина. Освен добре осветен път, получавате вашите кружки с 4 години гаранция от нас. Вече монтирахме чисто новите LED кружки, които достигнаха 60 000 лукса. Така че, ако и вие искате такива, можете да посетите сайта на xenon.bg и да си поръчате.